Добро утро, Северозапад. Това е сутрешния блок на Видинвест. С мен Калин Иванов. Сега имаме, доколкото разбрах вече, имаме връзка с Галин Пеков и неговата съпруга Диляна Пекова от Турция, където се намират в клиниката. Видинчанинът продължава да се бори с коварната болест, но има нужда от нашата помощ, за да може да я победи, и аз съм сигурен, че той ще я победи. Включваме ги сега от клиниката в Турция. Добро утро! Чуваме ли се? Здравейте! Да, не знам дали... зрителите вече ви виждат. Как сте? Ами, общи линии, горе-долу добре. Колко се може да се каже в тази ситуация, че сме добре. Имаше инфекция, която се появи между втората и третата химиотерапия. И се радвам, че бяхме тук, когато се появи тази инфекция, защото не искам да обиждам никой в България, обаче там нямаше да ни обърна внимание, което ни обръща тук. И в момента лекуваме нея, днес е деня, в който ще ни кажат резултатите, всичко на окей ли е и дали ще можем да се приберем поне до България. Ясно е, че до момента няма да има химиотерапия поради тази появилата инфекция. Как може? Първите дни той много така се чувстваше, много зле. Но сега е сравнително по-добре. Вчера излизахме навън, разхождаше се. За първи път, нали, поиска да отиде навън, да излезе навън. Разбирам, много се радвам, за което дано стискаме, наистина стискаме палци. Ако в момента ни гледат зрители, колкото може повече, нека да помогнем. Виждате, изписана и банковата сметка, на която можете да отправите своето дарение към Галин. Добре, какво му предстои на него всъщност и колко ще струва горе-долу? Значи, благодарение на Господ до сега и на всички приятели, познати, непознати, колеги, вътрешно министерство, искам да подчертая, защото все пак те отпуснаха голямата сума за операцията. Ние стигнахме до операция, първа и втора химиотерапия. Имах парите за още две химиотерапии, но поради тази инфекция страхме да отида да попитам за фактурата. Изхарчихме парите за двете химиотерапии за тази инфекция. Очакваме да ни кажат каква ще е сумата в момента и очакваме да ни кажат кога ще е следващата химиотерапия. Около 5000 лева струва един курс химиотерапия, като не броиме пътните разходи до там. Но смисъл, аз за пътните разходи горе-долу гледам да се оправим и сама. Значи 4 химиотерапии по 5000 лева ни предстоят. След това контролен преглед, който ще мине на PET скенер, за да видят дали са овладели тумора. И живот и здраве, ако всичко е на окей, след 5 скенера се тръгваме поживо, поздраво. Да. Не искам да си помисля, ако има все още нещо в него след 5 скенера, не искам да си помисля, тогава сумата се увеличава двойно. Стискам палци всичко да мине добре, и сигурен съм, че и нашите зрители в момента ще направим всичко възможно за това, да не се случи това. Наистина, можем ли да видим Галин как е, да ни каже няколко думи? Добро утро! Как се чувствате? Добро утро! За сега добре. Разбирам. Добре. Няма да ви притесняваме повече. Тоест, доколкото разбирам от вас, Диляна, минимум 20 хиляди лева. Още трябват.
Ами да, за химиотерапията минимум 20 000 лева. Наистина не искам да си мисля за другото нещо, което е в рамките на 40 000 лева. Това е лъчетерапия с кибернож. Не искам за момента да си го мислям. Вярвам в Господ и вярвам в докторите тук, че ще направят всичко възможно, за да не стигнем до тези 40 000 лева. Искам да ви кажа, че тук специалистите са наистина специалисти. Искам да ви кажа също така, че много българи вярват, идват тук, за да си помогнат, след като българските специалисти в кавички са ги отхвърлили или просто им взели парите и са ги... не са им свършили работа, не са ги излекували. Страшно много българи има, страшно много румънци. И най-очудващата разлика между нас и Румъния е, че се оказва, че румънците идват с някакви карти тук от държавата, за мисъл здравна каса при тях, от здравното министерство, което държавата им поема лечението. А ние трябва да търсим помощ от приятели, познати и непознати, за да можем да се изправим на кака. Докторите дават големи надежди за него, в смисъл, че ще направят всичко по силите си и докторът тогава, когато разговаря предните пъти с нас, че каза, че 50% от него, 50% от Галин, да. Борбата. А къде е? И той се бори и има сили и организма му се пребори. Това, което могат да направят те, го правят Адмирации и ще го правят до медици, край. Там, къде се намира тази клиника? В кой град е? Ами, в азиатската част на Истанбул, mm-hmm, се намира, Кочаели, точно до Мраморно море. Специалистите ходят доста често, може би, не мога да кажа точно, но един-два пъти в месеца в тази Джон Хопкинс в Америка клиниката. От Джон Хопкинс идват тук да ги обучават. Наистина на ниво е всичко и техниката е последен писък на модата, както се казва. Доколкото разбрахме от други пациенти, които в смисъл са доволни от тук и са излекувани тук. Моя приятелка, съпруга, е излекуван тук преди 3 години и те казаха, че на 3 години се сменя техниката. Разбирам, добре. Нека още веднъж да кажем, минимум 20 000 лева трябват в спешен порядък, за да се осъществят тези 4 химиотерапии и се надяваме всичко да приключи по най-добрия начин за Галин. Наистина, стискайте палци, смисъл и се молете, защото на никого не пожелавам този период да го премине, както ние го преминахме, по този наистина отвратителен начин. И съжалявам, че първите 2 месеца се лутах в България. Какво казаха тукашните лекари? Защо казвате, че съжалявате? Накратко казано, мисля, той вече знае всичко, аз говоря пред него вече, докато в началото криех. Накратко казано, в МВР болница се успяха да открият само разсейките по тяхните думи. Огнището така и не успяха да го открият. Госпожата, защото не мога да я нарека доктор, ми се обади, елате си го приберете, той е до тука. В Александровска болница на няколко пъти го нарекла нещастник. А в ИСУ ни изнудиха на време 2000 лева за стент, който така и не разбрах дали беше наистина толкова спешен. А доктора му беше обяснил там, че ако не даде тия 2000 лева за този стенд, ако не сложи стенда, няма да доживее 17 август рождения си. Това е сериозен стенд, му го беше как казал. Е възможно изобщо?
Да, значи тук нито един път в Турция не чух думата нещастник, той си заминава и така нататък. Понеже пред него всичко се говори, абсолютно всичко се говори пред него, справлячките превеждат пред него. И всеки доктор му казва, че той трябва да се бори, той трябва да живее. Разбирам. В България не успяха, в Враца, когато ни приеха, те се чудиха сред всичките тези епикризи, които имаме от София, коя по-точно му е диагнозата. Във Враца се чудиха, коя точно му е диагнозата, с какво да го приемат и какво да лекуват. Защото един път беше на черния дроб, друг път беше на хранопровода, трети път беше на гръбначния стълб. Оказва се, че той на гръбначния стълб не е имал разсейка, а е имал тумор, отделен от този на хранопровода. Страшно е това, което ми казвате. И ние лекувахме във Враца, не знам какво, с 5 лъчи терапии. Мисля, не знам кой се е сблъсквал с това нещо, знае какво значи, това е минимум. Тоест, изписваме по здравна каса 5 лъчи терапии и отивайте си, какво стане. Ами, такова е, за съжаление, здравеопазването в България. Съжалявам за това, което висят. Да, тук ни изчистиха този, оперативно ни изчистиха тумора, който е на гръбначния стълб. Сега лекуваме асейките в черния дроб и хранопровода с химиотерапия. И наистина докторите знаят какво правят. Защото един от пациентите, който е тук, ми каза, че в България са молили с възможности си явно хората, молили са всякакви видове специалисти и онколози в България там да се правят химиотерапиите и никой не се е съгласил, защото не познават лекарствата им. Това е положението. Съжалявам, че го казвам. Изхарчили сме до момента 68 000 лева. До момента. И защо трябваше да дойда да ги донеса в Турция? Искам да задам въпроса, защо трябваше да ги донеса в Турция? Не можех ли да ги дам в България, при условие, че той от 14 години е в системата на МВР, плаща си редовно здравните осигуровки, никога не се е възползвал на макс от здравните си осигуровки, аз сега трябва да събирам. Един път сме дали пари за здравни осигуровки, другия път аз трябва сега да събирам от хората, за да си помогнем, за да той да живее, защото той има шанс да живее. И съм сигурен, че се оправи и всичко ще е наред. Надявам се, наистина стискаме палци и с каквото можем ще помогнем. Надявам се и колкото може повече хора, нека да помогнат. Виждате отново сметката, изписана на вашият екран. Ами, да? Значи искам само нещо да вметна. Кой колкото може да даде, ако не споделяйте хора, споделяйте с страшно много групи, колкото може повече споделяйте, защото това е също един вид помощ, защото разпространяваме в широк диапазон от хора и от места. Онзи ден споделях в групи за българи в чужбина. Сега в момента подготвям страница благотворителен онлайн базар с Галин, която надявам се да успея да се добера по-бързо до България, за да мога да включа всички неща, които, които са ни останали от предишни базари. И хора, които не могат да се включат по друг начин, могат също да публикуват там неща, които са в пак за помощ на Галин. И другото, което искам да кажа, когато видите някъде, че има някаква кутия или някой се опитва, защото и това чух, че има много хора, които се възползват от такива случаи, когато видите, че някой иска подкрепа за Галин, свържете се с мен и попитайте дали наистина аз съм сложил или аз знам, или това наистина е за Галин. Не искам да има хора, които да се възползват от нашето положение и да злоупотребяват с нашето... Ужас! И такива ли хора има? Ако се съмнявате в някои от кутиите, в нещо, ако някой тръгне по домовете да казва, че събира за Галин, не съм пуснала никой да тръгва по домовете.
Единствените, смисъл, места, те са обявени в групата, които има кутии. И ако има нещо, което се съмнявате, моля ви, свържете се с мен, за да кажа дали наистина този човек се бира за истина за Калин. Надявам се, възможно най-много хора да са чули в момента призива ви. Ами, освен да ви пожелая успехи, ще следим и с каквото можем, пак казваме, обръщайте се към нас с каквото можем да помогнем и ние. Пожелавам. Благодаря ви много. Лек ден пожелавам. Чухте, уважаеми зрители, Галин Пеков и неговата съпруга от Турция в включване за утро с Видин Вест. Отново виждате изписан банковата сметка. Минимум 20 000 лева са нужни спешно, за да може да продължи лечението и борбата на Галин с коварната болест.